За нас е чест да сме част от това яко нещо, което се случва, именно да се жените. Не очаквах, че ще се разплете така нашата история, че ще ни се случат точно тези неща. Тя е всичко, от което имам нужда. Нека тя е моята опора, а аз нейния навик. Нека тя да ме вдига, когато падна, аз да я пазя от студенината и дъжда. Пожелавам ни и наричам да постигнем това, което искаме заедно, независимо къде ще е то. Аз знам, че ние можем да се справим с всичко и се радвам, че мога да те нарека своя дом. Нека да ми напомня, когато забравя, нека да ме обича и прегръща и целува. Нека да закрилям, обгрижвам и обичам. Нека да бъде, така да бъде. Обичам ви, Кайче и Мария. Ох, леле. Малко по-малко. И знаете, още. Още.